Най-добрите идеи рядко се раждат сами. Те се появяват, когато хората наблюдават, задават въпроси и са готови да учат един от друг. Среща номер 5 на Lean Champions 2026 се проведе в Якобсдал Егбъртс. Компания, в която процесът, продуктът и културата се срещат в една обща история. Още преди презентациите започва най-важното – разговорите. Защото доверието между компаниите не се изгражда в края на срещата, а още в първите минути. Това не е посещение, в което просто гледаш как работи друг завод. Това е възможност да разбереш защо процесите са организирани по определен начин. Истинското учене започва там, където презентацията свършва. На място в реалната производствена среда. На Gemba участниците виждат детайлите, стандартите, визуализацията, организацията и малките решения, които правят системата работеща. Но стойността не е само в това, което се показва. Стойността е в това, което хората питат, сравняват и пренасят обратно към собствените си екипи. Понякога една среща се помни не само с процесите, а и с усещането, с хората, с атмосферата и с моментите, които превръщат обмена в преживяване. Защото Lean Champions не събира заводи. Lean Champions събира хора, които искат да развиват производството заедно. За мен беше истинско удоволствие да посрещнем в нашата фабрика в Костинброд колеги от различни компании и индустрии, като част от инициативата на Lean Шампиони. Вратите на фабриката ни са винаги отворени за тях, да ги посрещнем на по чаша хубаво кафе, защото ние в Якобсдал Егбъртс вярваме, че именно на чаша кафе се раждат добрите идеи и хубавите моменти в живота.